Аз съм Стоян Халенбаков, основателя на ManaBG и сме любезно поканени днес на обекта на Христо Начев, където човек ще ни демонстрира колко бързо и лесно може да се работи с кутии Blue Line. Преди да започнем, си подготвяме кутията, за да не залепваш паковката по нея и да може да се измие после по-лесно. Си я пръскаме в случая с WD-40. Помпата ни е потопена в шпакловката, която предварително е разредена, за да може да се нанася по-лесно. Монтажа на телескопичната дръжка е изключително лесен с два крилати болта, т.е. гайки са това, ако трябва да сме честни. Когато се пълни кутията, се хваща, за да може да влезне в дюзата. И когато се пълни кутията, се завърта наляво и надясно. Тук се смуква малко въздух помпата. Съдействие. Ето, заповядай. Когато материалът остане по-малко в кофата и почва да засмуква въздух. Помпата е изключително мощна и засмуква всичко. С стопера се държи кутията, докато се сложи на тавана и след това се пуска. Ето, първата фуга е готова. Виждате колко равномерно е нанесена шпакловката. Остава само да се заглади след това. Това се прави с нож с телескопична дръжка, за да не се налага да се качваме по стълби и да губим излишно време, сили и енергия. Христо предварително си е напълнил нефабричните фаски, фуги на картона, защото те изсъхват по-бързо, а пък фабричните изсъхват по-бавно. И затова първо се минават късите, да изсъхнат по-бързо и след това, когато минаваме по-късите, да не заораваме в тях. Заглаждането става от земята супер бързо. И първата фуга е готова. С тези кутии, приятели, вие ще обработвате вашите фуги супер бързо. Ето, да ви покажа как изглеждат след като са загладени. Минаването с ножа е необходимо да се направи, за да се направи супер равна фугата и шпакловката. Вие може да изберете колко да е регулирана кутията, така че да ви пуска необходимото количество материал, което искате. И двете фуги са готови. Надявам се това да ви е харесало, да видите на живо колко бързо стават нещата и да знаете, че и вие можете да ги правите толкова бързо с кутии Blue Line. Благодарение на телескопичната дръжка може да регулирате каква да бъде височината, както и може да регулирате какъв да бъде радиуса на пълнене на вашата кутия. Материалът остава отдолу, ножът заглажда всичко. Най-добрите кутии на пазара. Можете да поръчате вашите кутии още сега, приятели, от ManaBG. Оставаме на разположение за всякакви въпроси. Чао и до нови срещи!